Спирачката, спирачката! Няма е, само че още им трябва да я преда и готово. Ще му дигнем предницата. Той ще дигне малко задницата някъде. Ще бутнем. Да, дигам, така. Дай. Чакай малко. Да не опирам аз тук. Готово. Пущам ли? Ма тук пак трябва, или от там трябва да минеш? Не, ето те. Не, от тук ще е по-добре. Не, тук. Защо? Директно сега. Директно кара направо.